Зрелищно покушение в центъра на София. Златомир Иванов, известен като Златко Баретата, беше прострелян от снайперист на влизане в Съдебната палата в София малко преди 9:30 тази сутрин. Ранен е и охранителят на Баретата Атанас Станков. Стрелбата е започнала в момент, в който Златомир Иванов е изкачвал стълбите към централния вход на Съдебната палата. Темата следи Явор Симов. Яворе, имаш ли информация към момента какво е състоянието на Златомир Иванов Баретата и дали са успели вече да го разпитат? Да, Радина, буквално преди минути приключи пресконференция в Пирогов, където е настанен Златомир Иванов. Изявлението на лекарите за неговото състояние, разбира се, не дава точна информация дали има опасност или няма опасност за неговия живот. Това, което беше съобщено, че от раната в корема е засегнато тънкото и дебелото черво, както и пикочния канал. Имало е много кръв в корема, която е изчистена. 4 часа е продължила операцията. В момента той е в интензивното отделение на Пирогов. Поради тези причини той не е разпитван до момента от прокуратурата или следствените органи, или пък от служителите на МВР. Имаш ли информация как е избрано мястото и времето на покушението? Най-вероятно тези, които са искали да стрелят по Златомир Иванов, са знаели, че той днес трябва да се яви на дело в пред апелативния съд, което е започвало от 10 часа. И заради това мястото и часа на неговото пристигане се е знаело. Любопитна подробност обаче е, че той обикновено винаги е влизал през страничния вход към улица Позитано, а днес е решил по изключение да влезне през централния вход, което навежда на мисълта, че най-вероятно самите убийци са били в два екипа, т.е. един екип от убийци е чакал на входа на Позитано, а втори тук пред централния вход. Разбира се, това е само хипотеза, по която обаче работят и криминалисти. Но каква е хронологията на събитията и какво точно се случи тази сутрин пред храма на Темида на България, вижте в следващия репортаж. Златомир Иванов отива на поредното заседание по делото, в което обвиняем за ръководене на организирана престъпна група, разпространявала наркотици. Малко преди да влезе в храма на Темида, той е прострелян с 4 куршума. Това, което към момента извършваме по повод на този пожар, който е в сградата срещу Съдебната палата, е, че най-вероятно стрелбата е проведена от този апартамент. Бях съвсем наблизо на светофара, когато започна да се стреля на няколко пъти, по няколко изстрела, горе-долу около 10, точно 9:30. А точно тук, където е тази кола, двама мъже превързваха, трети беше ранен в кръка, връзваха му кръка, стягаха го и след това го качиха от тук на една кола и тръгнаха на някъде. Един друг ранен. Видяхте, имаше пред Съдебната палата 2 GSM-а, 2 апарата, имаше ръкавици на земята. Златомир Иванов е улучен с 2 куршума в краката, един в ръката и един в корема. Въпреки това, лазейки успява да се скрие в фоайето на Съдебната палата. Отвън остава един от неговите охранители, Атанас Станков. Той също е ранен в слабините. Стреля се от сградата срещу централния вход на Съдебната палата. Станков успява да се прикрие зад дърво. Оттам започва да стреля срещу снайпериста. На стената до прозореца и ясно личат дупки от куршуми. Стрелбата приключва и всичко утихва. Тогава пламва покрива на сградата. Убиецът е запалил апартамента, от който е стрелял, за да заличи следите си. Има 5 входа. Вътре са такива лабиринти, че като се влезе, така се загубваш и изобщо не се знае откъде можеш да излезеш. В сградата се помещава Софийската адвокатска колегия и почти всички помещения се обитават от адвокати. Апартаментът, от който е извършено покушението, обаче бил изоставен и по думи на очевидци там живеели клошари. Според адвокатката на Златко Баретата, той не бил заплашван и не се страхувал за живота си. Нищо не съм видяла, сега идвам за дело и сега разбирам. Просто нищо не съм видяла. Да е имало напоследък някакви проблеми с някого? Да е имало някакви заплахи срещу него? На мен не ми е казвал, че има заплахи. И в събота, и в неделя сме се виждали, обсъждали сме делото, не е имало проблем. Версиите, по които полицията работи, са много. Странен обаче е фактът, че за първи път Златомир Иванов решава да влезе през централния вход на Съдебната палата. Мисля, че е организирано, има си... Той за първи път от тук, за първи път, винаги влиза от тук. Това е организирана работа. Явно имало и втори екип тук. Това е ясно като бял ден. Софийска градска прокуратура е започнала досъдебно производство срещу неизвестен извършител за опит за убийство на Златомир Иванов Баретата.
Яворе, какъв знак е този брутален акт в центъра на София? Сплашване или реален опит за убийство на Златомир Иванов Баретата? И отново ли ще говорим за преразпределение на наркопазара? Има ли версии вече? Версии, по които полицията работи, все още официално обявени няма, но за сплашване по-скоро не може да се говори, защото оръжието, с което е извършено нападението тази сутрин, е малкалибърна пушка с оптически мерник. Със същото оръжие бяха застреляни преди години Георги Илиев, известно име от андерграунда и собственик на една организация, наречена ВИС. По същия начин с такова оръжие беше застрелян преди години Илия Павлов, шефа на Мултигруп. Така че това не е оръжие, което се използва за сплашване. По-скоро можем да говорим за неточност при стрелбата на стрелеца, но не и в никакъв случай само като идея за сплашване. За преразпределение на наркопазара също може би към момента е трудно да се говори, защото през последните години всички големи групи, занимаващи се с наркотици и с известни лидери, или са разбити, лидерите им са в затвора и обвиняеми с дела, или не са живи, или пък някои от тях са в чужбина и се укриват там. Така че в момента пазара на наркотиците няма изявен лидер или фирма, която да го държи. В момента има много предлагане, но то е на самостоятелни и дребни играчи. А как можем да си обясним тази зрелищност на покушението? В центъра на София, посред бял ден, по начин, по който можеше да бъде застрашен живота на много невинни граждани? Определено тази показност може да притеснява, защото за първи път дори в България след толкова много поръчкови убийства се случва такова нападение на централния вход на българската Темида, на Съдебната палата в европейска столица, и със сигурност отзвукът в цяла Европа от този вид нагло посегателство ще бъде доста сериозен. Все пак България от отдавна иска да затвори страницата с поръчковите убийства. Помните, че това беше едно от основните упреци към България като държава за големия брой поръчкови убийства преди години. Така че има обаче едно друго съвпадение на нещата, за което само ще напомня. Винаги, когато досега е имало доклад на Европейската комисия, нещо се е случвало в България. В случая днес на посещение в Брюксел за първи път беше главният прокурор и вътрешния министър и имаме отново такъв тип криминално деяние. Помните през лятото, когато премиерът четеше в гранитната зала на Министерски съвет доклада на Европейската комисия, стана атентата в Бургас. 2008 година, когато беше застрелян Емил Кюлев на булевард България, отново се представяше доклад на Европейската комисия в гранитна зала на Министерски съвет. Дали това са само съвпадения, дали организацията на тези покушения е тук в България или може да се търсят причините в някъде извън пределите на България, това могат да кажат само специализираните органи. Сега предлагам да чуем и позициите на премиера, вътрешния министър и главния прокурор след днешния инцидент и как те тълкуват, какъв знак слагат те на този инцидент. Той има вече присъда на първа инстанция. Винаги съм твърдял, че когато особено става за извършени престъпления и има присъда на първа инстанция, тези хора трябва да стоят в арест. Защото това първо е здравословно на самите тях, за тяхното здраве. Ако той не беше под домашен арест, за да си отива само в Съдебната палата, хората, които се конвоират и не са под домашен арест, а са в следствения арест, отиват по съвсем друг маршрут, със специална охрана, през вътрешния двор. Аз вярвам, че колегите ще вложат максимален професионализъм и ще можем да разкрием поръчителите и извършителите на това покушение днес. Златко Баретата е човек, с който много хора са се съобразявали, и човек, който е в състояние да оказва сериозен рекет, изнудване и, разбира се, да участва в наркоразпределението на пазара в България. Няма спор, че това е, аз би го нарекал, възможно най-бруталното посегателство, дори не с оглед фигурата, а с оглед мястото и показаното брутално съзнание за пълна безнаказаност, което, дай Боже, успеем да ликвидираме. Яворе? Яворе? Благодаря ти. Ще продължим да следим темата. Подробности очаквайте в централната ни емисия в 20 часа.